Понякога всичко изглежда нормално. Просто си правиш чай. После стаята замлъква, дишането се накъсва. Нещо ледено се вкопчва в гърдите ти. Ръката ти иска да посегне към нещо, но няма време. Сърдечният удар не избухва като гръм от ясно небе. Той е финалът на дълго, тихо предателство. Собственото ти тяло, ежедневно игнорирано. Собствените ти навици, повтаряни с години. И никой не те е предупредил на време. Доктор Елсуърт Уиъръм е човек, който буквално е погледнал в хиляди биещи сърца. Хирург с десетилетия опит. Спокоен, с стоманена ръка и ум като бръснач. На 95 все още работеше. Не защото нямаше кой да го замести, а защото можеше. Когато най-накрая се оттегли, не беше заради възрастта. Сърцето му работеше като швейцарски часовник. Той просто искаше да съди цветя и да учи млади хирурзи. Да гледа изгрева не от операционната лампа, а от градината си. Но това, което наистина ни остави, не беше рекордът му за дълголетие, а уроците, които откри, гледайки директно в артериите на хората. Грешка номер 1. Месото като ежедневие след хиляди операции, Дер Уиъръм започнал да забелязва нещо. Артериите на хора, ядещи тежко месо, тесни, крехки, обрасли, скълци артериите на хора на растителна основа. Чисти, еластични, силни, дори в 80-те и 90-те им, имахме пациенти, на които нямаше къде да зашием байпаса, признава той. Всичко се ронеше като стара мазилка. Това не бяха инциденти. Това бяха повтарящи се модели. На 50 години Дер Уиъръм сам прекъснал цикъла. Без месо, без млечни, без захар, овес, зеленчуци, ядки, плодове. Нищо екстравагантно. Но работеше. Грешка номер 2. Кафе на празен стомах. Милиони хора, всеки ден, започват с чаша черно кафе и дори не подозират, че това е най-бързият начин да сринеш артериите си още преди да си казал «Добро утро». Кафето на празно вдига кортизола, стрес хормон, свива съдовете, ускорява пулса, покачва налягането. Ако съдовете ти вече са леко възпалени, това е искрата. Не самото кафе е виновно, а моментът. Поправката е проста. Храна първо. Овесена каша, ядки, плод. След 30 до 40 минути. Тогава кафе. Тогава то ободрява. Не напада. Грешка номер 3. Пропускаш водата. Докато спиш, тялото губи вода. Дишаш. Потиш се. Метаболизмът работи, но сутрин не чувстваш жажда. След 70, тялото спира да те предупреждава, а вътре кръвта се сгъстява, артериите се напрягат. Доктор Уиъръм започвал всяка сутрин с 2 големи чаши топла вода. Бавно, с уважение. Ако пропуснеш водата, артериите ти пресъхват като празно корито. Това беше мантрата му. Сега си представи утро. Вместо да грабнеш кафето, посягаш към водата. След това закуска, не захар. И тогава кафе. Малка промяна. Голямо въздействие, но дори ако промениш това, има още нещо, което тялото ти моли да чуеш. Нещо още по-тихо, още по-подценявано, което изяжда артериите отвътре, докато седиш и вярваш, че всичко е под контрол. Следва. И когато го разбереш, няма да гледаш хляба, зърнената си купа или закуските по същия начин. Дори най-чистата диета не е достатъчна, ако всяка сутрин допускаш нещо сладко, нещо хрупкаво, нещо удобно. Грешка номер 4. Закуска с шкурка. Погледни класическата закуска. Бял тост, кутия зърнени храни, мюсли бар, сладка напитка за енергия. Звучи познато? Звучи безобидно? Доктор Уиъръм ги наричаше шкурката на артериите. С всяка захарна вълна, кръвната захар скача панкреасът и спуска инсулин като в паника. Естените на артериите се нараняват. Холестеролът се залепва по тези рани, започва възпаление. И така, ден след ден, година след година. Артериите стават чупливи, кашави, подути. Един негов пациент, мъж на 60, се хранил. Здравословно. Но започвал всяка сутрин с бял хляб и лека зърнена закуска. Кръвното му не спирало да варира, главоболието го будело нощем. Никой не знаел защо. До деня, в който сменил само едно. Захарта, с овес с бисквитата, с шепа орехи. 3 месеца по-късно, главоболието изчезнало, кръвното се стабилизирало, кожата му сияела бил. Изненадан рецептата?
Цялостни зърна вместо преработени орехи, вместо сладки плод, вместо мюсли бар чаша вода, не сок. Скучно на хартия, революционно на практика, казваше Уиъръм. Грешка номер 5. Ходенето, забравеното лекарство. Много хора искат магическо хапче за сърцето, а всъщност имат крака. Ходенето е масаж за съдовете, естествено трениране на сърцето, понижаване на кръвната захар, отпушване на напрежението, само 30 минути на ден и рискът от сърдечни заболявания пада с над 40%. Няма странични ефекти. Няма рецепта. Няма забрана. Доктор Уиъръм се кълнеше в това. Ако можеш да ходиш, вече се лекуваш. Неговата разходка не беше бърза. Не беше екстремна. Беше ежедневна. Понякога носеше ножица, подрязваше храсти. Друг път просто мълчеше и слушаше вятъра. Той знаеше, че движението не е фитнес, а протекция. Един възрастен пациент, на когото бяха назначили байпас, решил да опита нещо различно. Нощна разходка. Без червено месо. Без сладки закуски. 6 месеца по-късно операцията беше отменена. Но дори движението има враг. Един, който се крие в телефона, в календара, в натрупаните новини и емоции. Не го усещаш веднага. Понякога идва като тежест в гърдите. Понякога като празнота. Грешка номер 6. Стресът не крещи. Той свива. Виждал съм артерии като стъкло, казваше Уиъръм. Храната не ги беше унищожила. Стресът го беше направил. Хроничният стрес е невидим убиец. Свива съдовете, повишава налягането, уврежда лигавицата на артериите, блокира възстановяването и най-лошото. Привикваш към него, мислиш, че е част от живота. Но той ти го взима. Бавно. Уиъръм контролираше стреса като хирург. Бавни разходки. Гради на дълбоко дишане, вечер без екрани. Смях. Истински, шумен, топъл. Той гледаше комедии. Шегуваше се с млади лекари. Ако спреш да се смееш, остаряваш двойно по-бързо. Можеш да ядеш овес, да пиеш вода, да вървиш. Но ако стресът те изяжда отвътре, артериите няма да издържат. До тук видя навици, които променят, но има още по-дребни, още по-подценявани. Навици, които дори доктор Уиъръм призна, че съсипват сърцето по-бързо от тлъсто месо. Един от тях, вероятно го правиш всеки ден. Сутрин. Още преди да се усетиш. И ако го правиш от години, може би вече си усетил последствията, дори и да не ги свързваш с това. Следва. И е време да го чуеш, преди да е късно. Мислиш, че си се събудил. Ставаш. Посягаш към телефона. Преглеждаш новини. Съобщения. Мозъкът вече е в паника, още преди тялото да е осъзнало деня. След 5 минути вече си притеснен. След 15 пиеш кафе на гладно. След 30 кръвното ти е в небето, а ти се чудиш защо денят ти започва уморен. Грешка номер 7. Денят започва с екрани и кофеин. Дер Уиъръм го наричаше сърдечният капан на съвременния човек. Не пушене, не алкохол, а комбинацията от телефон, веднага след събуждане, прескачане на вода, кафе, преди храна, напрежение, още преди банята. Това е стрес без причина. И сърцето го понася. Артериите се свиват, пулсът скача, настъпва тиха паника. Поправката – пауза. Събуди се. Без екран. Седни. Пий вода. Усети тялото си. Протегни се. Закуси с мисъл. И чак след това – новини, разговори, кафе. Този ритъм лекува, не натоварва. Доктор Уиъръм го правеше с тишина, с внимание, с уважение към себе си. И тогава идваше утрото. Истинското утро. Не паниката, не трафикът, не заглавията, а светлината, въздухът, движенията, храната. Когато сърцето получи всичко това, бие спокойно. Дълго, уверено. 7 навика, един живот. Дер Уиъръм вярваше, че сърдечните удари не са инциденти. Те са резултат от избор, повтарян всеки ден. И затова решението също е в избора. Ето неговите 7. Вода преди всичко. 2 чаши топла вода сутрин. Растения в чинията. Овес, ядки, зеленчуци, плод. Не кафе на гладно. Първо храна, после аромат. Махни захарта и бялото брашно. Те не са невинни. Движи се всеки ден. 10 минути са повече от 0. Угаси светлините на време. Преди 23 часа успокой ума си. С тишина, дъх и смях. Няма сложни диети. Няма скъпи уреди.
Има само грижа, търпение и ритъм. Изборът, който чака теб. Някои хора чакат знака, чакат симптом, чакат удар. А сърцето не винаги предупреждава. Понякога просто спира. Но не днес. Не утре. Ако започнеш с едно нещо. Едно малко не. Не кафе на празно, не вечерен екран, не закуска с кутия и захар. И едно малко да. Да се събудиш бавно, да се усмихнеш на себе си, да се разходиш, да пиеш вода, да си спокоен. Твоето утро е твоето лекарство вода. Движение, храна, смях. Не са забравени рецепти. Те са първични истини. Сърцето ти не иска съвършенство. Иска постоянство. И ако това послание ти говори, значи вече си направил първата крачка. Напиши съгласен съм в коментарите, ако опиташ поне един от тези навици. Сподели това с някой, който си струва да живее по-дълго. И се абонирай, за да направим утрото. Мястото, където започва истинското здраве.